Здравейте на всички приятели от Facebook. Отново сме заедно. Приключи нашата игра с новия таблет на Acron 7. Тук са 12-те имена на всички познали точната му цена и тя е 129 лева. Много се радваме за интереса към нея. Имаше над 2000 човека, които са участвали в играта. Очаквайте, ще имаме нови игри с нови продукти на Acron. Много интересни и много хубави качествени продукти. Сега да видим кой ще спечели продуктчето на Acron 7. Иванка Георгиева. А всички останали 11 човека, които са познали точната цена, пък ще спечелят една от нашите уникални чаши DNG. Това беше за днес. Радваме се, че имаш такъв голям интерес към нашата игра. Ще се видим отново.